Сега тази, как се казва тази картина? Животът. С колко фигури? 4444. Ако някой се наема да ги брои, като под секрет между нас казвам, тук в колата има двама полицаи и багажник още един престъпник. Защото ми омръзна да рисувам вече фигури, да се чуя къде да ги поставям. Ей, тук и тия ги броим. Дето са духчетата, небесните. Всичко. Колко време рисува? 2 месеца. Това е доста време за мен. Нали, в ателието ми, докато рисувах, изглеждаше, защото ми е малка стайчката. Тогава, когато рисувах, сега имам по-голяма ателия, но тогава беше малко обикновена стая и изглеждаше голямо. Но сега тук вече може да се увеличи с 1 метър. Имаме 4 жени и 7 мъже. Ето ги жените. 2, 3, 4. Ето ги мъжете. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Те са потопени с шнорхели в басейн. Сега дома маскирани. А тая тук е тая работа. Имах един проект, той започва и аз му да завършим работата или той моята. И тук в случая това вътрешното платно беше на една моя студентка, един пейзаж с... това бях аз, нали, малко по-различен, това сина ми тогава. И се чудех как да е моя работа и поръчах тези сегменти отделно. Нали, поразумя след това обаче го смених, нарисувах си готова, защото аз си стана моя цялата работа. А на кой автор са? Такъв закон да всички да ставаме доктори. Така че малко приличам в фотографската работа. И аз имам в сравнение с майсторите, нищо не правя. Също и с докторите. Всички пишем, изкуствоведите се радват, защото трябва да ходим да... Нали, ние, които сме писали докторати, които не сме изкуствоведи, ходим, събираме материали и така нататък и после ги предоставяме. Любовта. В тази картина всичко е подчинено на четвърката. Затова са 4444 фигурите, 4 четвърки. Обаче забележи сега, тук надолу от хоризонта са квадратите към ада. Нали? Квадратът е затворено пространство, което докато кръга е безкрайност, квадратът е ограниченост. Значи 1, 2, 3 и другото там се движи до четвърти. И нагоре елипсите също. Това са брои за 1, 2, 3 и тук някъде и четвъртата. 4 сезона, пролет, лято, есен и зима. 4 конника на Апокалипсис. Ето ги 4 конника. Единия, това е смъртта, нали? Това е войната. Това тук беше съдбата, бездната и това духът, който излиза в центъра на композицията и се разпростира отгоре. Всичките те отчипадат надолу.